Настани се удобно. Можеш да седнеш или да легнеш. Позволи на тялото ти да избере позиция, в която не се налага да се коригираш. Затвори очи. Не променяй дишането. Няма какво да постигаш в този момент. Просто забележи как въздухът влиза и как излиза. Насочи вниманието си към тялото. Към местата, които докосват пода, стола, леглото. Обърни внимание на челюстта. Ако е стегната, позволи да се отпусне. Раменете, ако са повдигнати, нека леко паднат надолу. Корема няма нужда да е стегнат. Просто си тук, сега, и това е достатъчно. Дишаш. И наблюдаваш. Сега позволи на ума си да се обърне към изминалата година. Не като списък с събития, а като общо усещане. Ако се появят картини, думи или емоции, просто ги наблюдавай. Не ги подреждай, не ги поправяй. Може би годината е била интензивна, може би объркваща, може би тиха. Каквато и да е била, тя вече е минала. Кажи си мислено: тази година се справих добре. Това, което направих, беше достатъчно. Годината ми даде ценни уроци. Усети как напрежението, което си носил през тази година, започва да се разхлабва. Може да е в раменете, в гърдите, в гърба или просто като общо усещане за тежест.
Няма нужда да се стараеш да го махнеш. Достатъчно е да не го задържаш. С всяко издишване си позволявай да пуснеш по-малко. От това, което не ти е нужно. Позволи му да напусне тялото и ума ти и да намери своя път някъде другаде. Ти вече нямаш нужда от напрежението от годината. Сега насочи вниманието си към това, което остава с теб. Не търси нещо голямо. Достатъчно е едно. Може би опит, може би издръжливост, може би дори яснота за това какво вече не искаш. Кажи си тихо: пускам това, което вече не ми е нужно. Запазвам това, което ме поддържа. Усети отново дъха, реалния, настоящия. Нищо не започва рязко и нищо не свършва внезапно. Тази година се затваря, а ти си тук, с тялото си, с дъха си. Остани още малко в това усещане. Без мисъл, без цел. Благодари за нещата, които са ти се случили. За успехите, малки и големи. За моментите, които са те променили. И за безценните уроци, които Вселената ти е изпратила. Ти напускаш годината по-силен, по-зрял и по-балансиран. Когато си готов, направи малко по-дълбоко вдишване. Раздвижи пръстите на ръцете, на краката. И отвори очи. Браво! Успя! Поздравления за една прекрасна година. Благодаря ти, че си тук с мен. Абонирай се за още видеа. И ти желая прекрасна нова година. Намасте!